Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, X-Factor по финалите. Как се казваш? Риси. Кой ти е любимец в X-Factor? Богомил. Това ще му пожелаеш? Ами да стигне до финала. И да спечели? Да спечели. Добре, кого ще поздравиш тази вечер? Майка ми, братовчетка ми, брат ми и Леля ми. И кой? И Леля ми. Всичките? Да. Hotspot.